тази страна ще видите анатомия на греха. Защо анатомия на греха? Защото това да обичаш човек от собствения си пол, голяма част от хората се приема за грях. Вдъхновено от човек, който познавам. След него ще видите инсталацията ми "Душата няма пол". Манекена не случайно е с огледалца на очите, на сърцето и на половите органи, защото душата няма пол. Независимо от това как изглеждаме външно, всички обичаме и за мен всички сме равни. Представям част от миналото си и голяма част от бъдещето си. За пръв път участвам. Не съм професионален фотограф, част от снимките аз съм ги правила. Много благодаря на Кики, която имаше търпението да мине през всичко това с мен. И благодаря за възможността да участвам. Сега съвсем накратко за още двама автора. Едната от тях е Нела Дъбата-творец, моя много добра приятелка, Виолета Бабалева. Нейните снимки може да видите тук. Аз накратко ще ги представя, защото тя не иска да говори, но това не е проблем. Те са много шарени, както и нейната душа. Те са направени по времето на един готик фест и показват наистина шареността в хората. Тук отзад на тази маса има едни много красиви растения на колеос. Те са така селекция на един млад творец Атанас Стенев. Той е тук сред нас. Благодаря много за красотите. И преди да приключи с приказките, искам да ви поканя в 8 часа тук, в същата зала. Ще има перформанс, плейбек театър, импровизационен театър, благодарение на Тони Петрова и студенти от Нов Български университет. Така че някъде между 8 и 8 без 10, не знам дали още вали сняг вътре, искате да ви поканя да пушим по цигара, аз вече не пуша, но или запием по чаша вино навънка някакси, за да може да наредим столовеце. Но преди това ви така приветствам да разгледате всичко и благодаря ви отново. Много се радвам. И също така, last but not least, както се казва на английски, искам да представя една дама, Анжела Инкова, която ще каже няколко думи за себе си и за изложба, която прави в момента. Заповядайте. Здравейте, аз съм малко така по случайност, ама и не толкова по случайност. Сега чух, че е имало ЛГБТ творци и не ЛГБТ творци. Искам да кажа, че такова нещо няма. И човек е творец, или не. И душата е без пол, или не. Така че не правете разлика. Не е добре за никого да си ЛГБТ или не ЛГБТ. Просто ние сме хора и това, с какво се занимаваме, трябва да бъдем честни само пред изкуството и пред никого друг. Когато човек работи и е честен пред работа си, няма значение с какво се занимава. С кого спи, не спи, дали ползва нощта само за спане или не само. Така, аз сега имам една изложба, която се казва по-добре да се довлюбваш, отколкото да се превлюбиш. Тя е в галерия Снежана и искам да ви кажа, че по някакъв начин художници за спасение. Сега тук има само фотографии, но няма значение, така се почва понякога. Защото понякога някоя такава разтърсваща любов, както всички може би знаят или не знаят още, защото като гледат така всички малко с черни коси. Някога може да се докара до такава степен да ти гръмне главното табло. И ако няма това преобразуване на някакво чувство в творчество, наистина има големи повреди в личността, мисля, че всички знаят. Не се страхувайте да обичате, да седите в болката, колкото е необходимо, защото тя помага душата да мине своите спирки, първо стъпки, после спирки.
защото тя ми път. Заповядайте, Валерия Снежана, на тази моя изложба, която ще видите, сега може да залитите, защото е много силна. Тя е до края на годината. И успех на всички творци. Не ЛГБТ и ЛГБТ.